закъсняло влизане или пропуск е шанс за тях да научат нещо повече от играта. Сега хубав шут към вратата на Академик, но стабилна изява и на стража на домакините. Сега футболистите на Академик организират изключително бърза атака. Хубаво подаване. Тук ще има шут към вратата на Левски. Отлична изява обаче на вратаря на столичани. Сега добро действие от страна на нападателя на Левски. Дали ще завърши сам атаката, не реши да подава в ляво. Тук ще последва шут със сигурност. Изстрел, който обаче не беше особено силен и попадна директно в ръцете на Георги Лавчиев. Иначе деветката на Левски, Красен Крумов, показва как трябва да действа един централен нападател. Топката излезе много близо до флагчето, все пак в тъч. Сега това е изключително добър шанс за Левски изстрел, който обаче леко разочарова, най-вече заради тук изключителна бързина под ясното крило. Как ще се развие тази атака? Хубав пас, това е страхотна възможност, но завършващия удар неточен. Най-добрата възможност от началото на двубоя се откри пред Виктор Танчев, състезателя на Академик Пловдив. Буквално топката му беше поднесена почти през последните 5-6 минути. Безспорно по-добрата игра е тази на тима на Академик Пловдив. Поделиха си по някоя друга минута надмощие през това първо полувреме двата тима. Сега Левски опитва да организира атака. Тук ще има шут. Добър беше той изстрелът на десятката на раздвижат компактната отбрана на Академик и да си създадат празни пространства играчите на Левски, но виждате, че често са принудени да се връщат назад. Сега груба грешка, дали няма да доведе до откриване на резултата. Шут по терена и топка в ръцете на Митев и Кристиян Митрушев. Състава на Левски веднага след изпълнението на това положение. Страничният рефер Даниел Бозев върна малко назад топката. Ето го и изпълнението за Левски. Удар с глава и това е гол. 1-0 за състава на Левски. Голмайстор на отбора Йоан Немчев с номер 6, ако не се лъжа. Изключително важно попадение за сините, дошло след това статично положение. Припомням, че Левски се връща в играта, ако успее да спечели този матч. Точно така голът е на Йоан Немчев с номер 20, с номер 6. Само победа ще гарантира до голяма степен спечелването на тази елитна юношеска група. Всякакъв друг резултат ще направи нещата доста на кантар. Сега е изключително добро центриране и удар с глава над вратата. Съжалявам много футболиста на Академик при тази ситуация, но не успя да намери топката. При това силно слънце от блясъците на бялото и на небесно-синьото правят така, че да се крият номерата, образно казано, от камерите. Сега възможност. Тук добра техника. Ще последва шут. Изстрелът е спасен от Митев. Ето го центрирането, разбъркване в наказателното поле. Не успяха да изчистят своевременно топката състезателите на Левски. Това е шут и резултатът е изравнен. След грешката в отбраната на Левски, Академик Пловдив се връща в матча с плътен шут по тревата. Автор на гола мисля, че е Калоян Горанов. Ще разберем след малко. Ето го този плътен шут по тревата. Не успя да се намеси тук добре вратата на Лавчиев, или по-скоро ще има центриране към тези футболисти, които се групирали. Директен шут. Слаба изява на вратаря и след това късмет. Не успя да отрази добре топката Лавчиев. Левски може и да стане някоя грешка, но ще се повторя с основно нещата, които имах като теза през първата част. Само с грешки и извличането на поука от тях младите футболисти могат да израстват и да се учат все повече и повече. Претенции за игра с ръка, такава обаче не е отсъдена, а в този момент резултата става 2-1 за Левски. Автора на това попадение е Кристиян Шиячки. Хубаво центриране и разбъркване в полето. След това имаше съмнения за игра с ръка. Вдигнаха няколко футболисти на Левски ръце и искаха дуспа. Митев чисти
След това последва нов шут и отново отлично спасяване на вратара на Левски Александър Митев. Добре се разтегна и успя да изкара тази топка в ъглов удар. Вижте първото му избиване, след това шута към него. Сега нова отлична възможност за Левски. Шиячки стреля, но Лавчиев се намеси добре, който дава началото на новите надежди на Академик. По-малко от 2 минути до края на матча. Тук има отлична възможност. Дали ще има хубаво подаване? Да, шут по земя, но топката е извън очертанията на вратата. И тук ще има аут. Може би нямаше да имат и по-добра възможност. Отново високия бранител на Академик с подаване. Сега шут от далечна дистанция. Митев обаче за пореден път сигурен на вратата на Левски. Изтече редовното време. От тук до края